75-годишният Димитър Младенов е задържан по сигнал, докато спазарявал по списък 20 на души от ромската махала на Боровци да гласуват за определен кандидат. Тук има на сака да става кметица го шашавила тук. Злополучният дилър на гласове се кълне, че раздаваните по 20 лева на човек са си негови. Парите си лично му, случайно бе теглил заедно да се платим толкова. И казва, че е агитирал от чисто сърце. Това ще да бъде и за цигане, и за българа добро дете. Особено циганата много държеше. Мъжът е осъден по бързата процедура и ще трябва да отработи 150 часа в полза на селото. Малко го е осъдил. Защо? Да се учи колко години избори, сигурно се е така е правил. Не са негови тия пари. Той е малко по-отракан така и се води като кмет на тия цигани тук в този район. И затова повечето към него са се насочили. Освен, че ще мете улиците за назидание, заради хвърлените на вятъра пари, осъденият ще живее на тъмно у дома. Изтегля и за толкова, ама ни не стигнава до толкова. И сега имате ли ток вкъщи? Къде няма никакъв ток. За BTV новините от Боровци, Маргарита Стефанова.